12 юни 2025 година. Това е Брежани. Това е новият мост, който отиваше към минните галерии. Тук беше сградата на управлението. Тук бяха работилниците. Тук нагоре са блоковете, в които живееха миньорите. Културният дом отгоре. А тук беше главната галерия, в която влизахме да работиме. И в момента тук се разчиства. Дето беше главната галерия и ще се прави минен музей. Това е много добра идея, да се знае и да се помни кога е имало рудник. Тук вижда се надписът 1925 година, като открит рудникът. Точно това беше главната галерия. Само че се влизаше отдолу. Тук сега е затрупано. Тук беха баните. Много интересно, ако това се възстанови и да се запази за бъдещите поколения. А тук беха помещенията към баните. Сега е станало пустош. И ако се възстанови поне да се почисти, да стане музей, ще бъде много добре. Чао, чао и много поздрави от Брежани под връх Пир.